Здравейте, калпазани и калпазанчета! Сега ви въвеждам в урок номер 1, както 1 милион сигурно вече гледане има и видеа и такова. Ама викам я да се направя към моята си дроп сърмичка. Няма ви казвам рецепти, защото те са 1 милион. Всеки си търси някоя негова си. Аз си правя моята си. Тъй, че тук съм си надробил дропчетата. Там съм запържал лукчето. Такива ти ми работи. След малко ще ви покажа пак нещичко. Айде сега. Така. Ето. Едни от най-важните неща, може би за всички. Запържването на лукът. Аз бъкам вътре всичко. Зелено, бяло, жълто, червено, три багреници, всякакви видови знамена. И ето вижте. Бяло, зелено, червено няма, ама това си е най-вкусното. Такива, където избягват зеленото, пък само бялото, това си е чисто разхищение на лукчето. Другото, което е хубаво да знаете, сварен бульон от агнишко месо. И най-вече трябва да има кокъл. Едно цяло вратче, така, като моето вратле, замезено. И сега дойде помощник, другия шеф-готвач. Ето сега се задушава орището. И е важно пак да слагате и хубаво орище. Нашето е Каролина, нали? Орище Каролина. Може да сложите и жасмин, и басмати. Те са ароматни, но те се остават по друг начин зранцето. Каролината за тези е много добър избор. И пак след малко ще включим. Пак съм тук. Така. Другото нещо, което е важно, освен кромичето, другите зелени, зарзавати и миродии и всякакви видове трябва да се сложи, както всички знаете, едно от задължителните наши неща е късави кшиви, йозама. Така, но обаче ние тук сме интернационална кухня, понеже сме полубългарска, полугръцка, затова ще сложим, за да не се сърдят и комшиите, и гьозъм. Това да е, обърках се. И копър. Понеже там го правят с копър, не правят много, те не готвят много с гьозъм. Ние ще го направим и малко копърче, и малко гьозъмче. И мъничко магдановще. Така, за вкусче. И така трябва да се получи нещо подобно, ето на това нещо, като пълнеш за едно по-голямо агне, или, нали, както има там пълнено теле с прасета, прасето с агнета, агнето с пилета, пилетата с кебабчета. Нашето си е само е това. И какво ще да кажа? Сега трябва да почнем да режем тук някои зелени. Значи малко пак ще го оставят. Да се разтърка гьозъмчето, да замириши. Браво! Браво! Чакай сега да сложим яйте с работи. Ето. Така. Повядайте. Така. Разбъркайте, моля ви се. Така, мишчица, бъркалчица. Така. Има още, да се слага още малко водичка. После. Това е само бульона. Сега ще чакаме малко да дръпне орището бульона. За 3 минути, 4. Просто ще допълним още малко водичка. И ще се добавят само сол и пипер. Ние го правим бяло, без домати. Не знам на който му се слага домати, но бялото за мен е най-вкусната дроп сърма.
Единственото, което ни липсва е булото отгоре. Да го покрием с було, но няма. Кърпичка няма, И без червен пипер. Само бяло дроп сърма. Най-вкусната дроп сърма. Без кърпичка. Няма да стане сърма. Ще да стане без кърпичка. Няма без кърпичка, няма сърмичка. Само дроп сърмичка. Хоп! Пак съм тук. Сега вижте какво стана. Хоп! Къде е тигана? Няма го тигана. Хоп! Дошъл е тук в тавичката. Сега тази тавичка убава. Така, разбърква се. Идеално. И къде отива? Хоп! На фурничка. И като се пече, има ти едно, поне, чакай малко. Едно, опала, така, ай сега. Машала. Така, туриме го по фурнието. Да знаете задължително, най-малко едно, два, три пъти, даже 3 пъти задължително, докато се пече, трябва да се разбърква. Иначе оризаш седни долу, пълне другите карантийчетата, издигнат нагоре, у небесата. Бъркаш след 10 минути, после след 10 минути пак бъркаш. Вече като сещаш, че отива да се изчезва водичката, тогава последно разбъркване и го оставяте. Така на 190, 200, 180, нали знаете коя е градусите. И може да си го даже затаковате и запечатате с фолио отгоре. Кой какво е кеф. Ако някой го пече с един умрял труп вътре агнишки, може да си го запечата от началото за направо заедно. Така, макар че агнето иска много време, това иска малко. Така, до скоро виждане. По средата на пекането сме. По средата, в началото, на първото разбъркване. Така, трябва да ми да се каже речи. Завих го моето малко с фоленци. Ето. Да остане по-сочно. Иначе сухо, нали знаете, че ни върви. Понеже аз нямам месо, само дроп сърма. И по-хубаво да е, по-сочничко. Айде след малко пак ще видим. Сега, скъпи мои непослушковци, последната стъпка. Сега ще го сложим да фани малко цвят отгоре, да изпие последната вода. Дръжте. Загледайте. Така. Ти няма ке вода, да ти кажем. Свят сега. Тук ще го направим. Хрома направи, ама вреси. На грил. Първолониш на грил. На грил за 5 минути и сме готови. Добър вечер, аз съм вашата Леля. Така, мога да ви кажа, че в момента мога само да ви покажа всъщност. Ето е това завършен вид, може даже малко светлинка. Завършен вид. Моята дроп сърма. Другото, което мога да ви кажа е, че аз ще я ям, тъй че добър ми апетит. А на вас направете си по една дроп сърмичка с агънцето и хъпнете си. Ако искате като моята, ако искате както на вас ви харесва и да ви е вкусно. Христос възкреси на всички, да сте живи и здрави и само мир да има на света.